Оскар Ел ООД е фирма специализирана в областта на производството на електрически табла, електроуправление и автоматизация, системи за контрол на технологични процеси в водопречистването, промишления и електроенергийния сектор. Дружеството е регистрирано през 2000 година като правоприемник на създадената през 1992 година ЕТ Елена Минчева. Фирмата разполага с офис и производствена база в северо-западния индустриален район на град Божурище с обща площ от 7200 квадратни метра, от които 4500 квадратни метра производствена част. Представлява се и се управлява от собственика инженер Елена Минчева с повече от 40 години опит в електроуправлението и автоматизацията. Фирмата извършва цялостен инженеринг на проекти, включващ целия набор от инженерни услуги. Офериране, разработване на идейни, технически и работни проекти по част електродейности, свързани с управление на проекти, управление на договори, включително оценка и управление на риска, управление на качеството и документацията. Оскар Ел осигурява на своите клиенти разработка, проектиране и внедряване на автоматизирани системи за управление на технологични производствени процеси. Част от спектъра на дейностите е конфигуриране и програмиране на PLC и създаване на SCADA системи. Оскар Ел разработва проектни решения, принципни схеми. Оскар Ел извършва програмно обезпечаване, изграждане на мрежови инсталации, пуск и настройка, разработва експлоатационна документация, гаранционна и следгаранционна поддръжка, дистанционна поддръжка и мониторинг. Оскар Ел има богат опит и традиции в производството на електрически табла. При изграждане на тоководещи системи и в главни разпределителни табла, медните шини се обработват на специализирани машини за рязане, щанцово пробиване и огъване. Всички те са с хидравлично задвижване и прецизно позициониране с точност 1 градус. При подготовката на шкафовете за монтаж, всички необходими технологични отвори се изрязват на машината за 3D лазерно рязане, с възможност за работа в 5 равнини. След механичния монтаж, таблата преминават в зоната за електроопроводяване. Последната иновация във фирмата е наскоро пуснатата в експлоатация машина за цялостно обработване на проводници. Извършва се разкрояване, маркиране, зачистване, кримпване на накрайници и подреждане на лента според последователността на присъединяването им. Основен дял от продукцията на фирмата са табла, проектирани за специални приложения, табла вторична комутация за КРУ, Симо-код табла, VFD табла, маршалинг табла, PLC табла за управление на технологични процеси, комуникационни шкафове, табла за електрозахранване на силови уредби до 4000 ампера с различна форма на сегрегация според стандарт EN 61439-2, както и табла с изваждаеми модули. 100% от произведените табла задължително преминават вътрешен краен контрол. Тестването се извършва според процедурите на Оскар Ел и процедурите на клиентите. През 2015 година Оскар Ел откри собствена специализирана зала за заводски приемни изпитания ФАТ. Залата е оборудвана с необходимите източници на напрежение по различни международни стандарти. Създадени са всички условия – климатизация, висока осветеност, антистатично покритие, видеонаблюдение, резервирано захранване и контрол на достъпа до залата. Има условия за провеждане на дистанционен ФАТ
посредством онлайн и управляема камера. My name is Ayub Al-Alawi, working for PDO Oman as control automation engineer. Actually, we are implementing a new project in our company with Honeywell, and we are executing and checking the control systems in Oscar facilities. Actually, we are quite impressive about the arrangement and the setup that Oscar is doing. Оскар Ел е българска фирма на европейско ниво с защитена търговска марка на общоевропейския пазар. Гаранция за качество са внедрените в компанията система и процедури за контрол, сертифицирани по ISO 9001, OHSAS 18001 и ISO 14001. През 2012 година Оскар Ел създава лаборатория за контрол и калибриране на специализирани инструменти, с която се следи и доказва високото качество на изпълнение на процесите в производството, изискващи се особено в атомната и автомобилната промишленост. В изпълнение на изискванията на стандартите и за проследяване на процесите е внедрена система ERP, разработена и съобразена с процесите във фирмата от вход до изход. С цел по-добра и оптимизирана организация на производството е въведена и японската система 5S за стандартизиране и подреждане на работните места. Това довежда до намаляване на технологичното време за производство, както и значително намалява възможността за грешки в производството. Екипът на Оскар Ел изпълнява електроинсталационни и монтажни работи в нови обекти и реконструкция по съществуващи. Оскар Ел предлага проектиране, изработване, монтаж и пусково-наладъчни работи. Чрез спектъра на предлаганите услуги се дава възможност за цялостно изпълнение на проекти до ключ. Фирма Оскар Ел е сертифициран и признат партньор на Siemens, Schneider Electric, Rittal, ABB. Сред дългогодишните клиенти на фирмата са АЕЦ Козлодуй, Westinghouse, Strabag, Aurubis, Promet Steel, Honeywell. Собственно, начало работы с компанией Оскар ЭАД. У нас близкие партнерские отношения. Решаем мы вопросы слаженно, совместно у нас экип. Результаты у нас положительные, простои у нас снизились, и наши отношения продолжаются. С фирма Оскар работим 7 години, като сме реализирали над 10 успешни проекта по модернизация системите на управление в Promet Steel. Целият процес на изработка на табла, на проектиране, пуск, наладка и 72 часови изпитания са на много високо ниво. С фирмата Оскар работиме заедно повече от 6 години. Имаме изпълнени съвместно около 10 проекта, които всичките имат успешен завършек. Моето мнение за фирма Оскар е, че е на много високо европейско и международно ниво. Над 60% от оборота на фирмата в последните години се формира от проекти в чужбина. Табла, произведени от Оскар Ел, работят в цял свят. Производственият персонал на Оскар Ел е високо квалифициран и за поддържане и повишаване на квалификацията му Оскар Ел организира периодични обучения. Създаден е клуб на младите иноватори в сътрудничество с партньори на фирмата. Целта на клуба е разработване на идеи и решения, внедряването на които ще доведе до повишаване на производителността и качеството. Оскар Ел е член на Българската търговско-промишлена палата, Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране, Камарата на строителите в България, Германо-българска индустриална търговска камара, Сръбско-българска търговска камара, Френско-българска търговска камара, Софийска търговско-промишлена палата и други. Като председател на Софийска търговско-промишлена камара, аз съм много доволен от това, че фирми като Оскар Ел
са членове на камерата, защото по този начин аз виждам как едни иновативни фирми намират място ежедневно на пазара, създават работни места, допринасят за подобряване на бизнес средата със своите добри практики, със своята фирмена култура. И когато правим събития като камера и каним и други членове на камерата, аз съм щастлив, че Оскар Ел присъства, защото те са един добър пример за останалите фирми, не само в бранша, но и по принцип. Така че надявам се в бъдеще все повече да стават фирмите, които притежават фирмена култура, като тази на Оскар Ел, с отношение с корпоративна социална отговорност също, не само към отговорност към собствения си бизнес, но и към работниците, към средата, в която работят. Те помагат и на общината, помагат на училищата в общината, на детските градини. Така че с такива фирми можем само да се радваме, че ги има и да ги приветстваме. За целият 25 годишен период на съществуване, със своята отговорност, коректност и прецизност на работа, фирма Оскар Ел е извоювала доверието на своите партньори и клиенти, както и уважението на конкурентите си. Политиката на фирмата е насочена към служителите и цели повече доволни и усмихнати хора, вдъхновени да дадат най-доброто от себе си в работата. Фирмата организира за служителите си кетеринг за обяд, тимбилдинги, почивна база. За мен Оскар е моят живот. Оскар е всичко, което съм създала, всичко, което обичам, всичко, за което милея. И ако го няма Оскар, аз не знам какво бих правила, как бих живяла. Той е моят живот, 25 годишен живот. Аз Оскар го разглеждам като едно семейство, голямо семейство, за което всички се грижим доколкото можем.